Здравейте хора, аз съм Никенбеге и днес продължаваме с Триадор България и други. Вече събираме на да. Както виждате, имаме ковач, имаме чук и бинокъл. Нещо друго. Не, значи ще започваме игра. И моля ви се, пишете ми долу в коментарите какви игри да играя. Не се сещам за никакви. Пък, ако знаете, ми кажете. И почти съм направил 15 абонати, така че кажете на приятеля се абонират за мен, ако искате да видите. Ако искате да видите влог на футболен матч, не на футболен, на футбол, моите приятели. Колко рази се сборят от всички игли в един триъгълник. Трябваше няколко секунди по-бърз. По-скоро тя. Но нищо. На второ място си оставаме. Много се. И аз спирам. И сега да направим първи двете точки и ставаме на първо място. Пършка век изниква барок. 17. И тя пък е много точна, бе. Тя всичко знае. Тя е много добра. Само да ми вземе Балкан. Добре. Тя пак си познае, бе. И аз то... Много съм зле. Изоставам много. Това ми е много слаба игра. Тя жълтия или има, откъде познавам всичко. Сега това е нашия век. Колко се държи думата теоретия. Тя пак позна. 9 само, айде. Не позна? Yes, бе! Как два звука, бе? Yes, бе, хора. Аз викам, позна. Ай сега да вземем още две и заставаме колкото нея. Колко години се... Много близо сме. 500, да бе, да. Някъде ще... Добре, вече си връщаме позицията и ще атакувам синия. Синята сигурно е по-дължък в началото. Както виждате, вече не е толкова добре. Но ще атакувам мене, защото... Какво начало латински израз in камера? Ми разруши нито една кула, хора.
И сега сме ние наред. Какво означава името Виктор от победител? През цяла година се появява марката Кубински. Използвах Жокер. Все пак трябва да му го взема, за да станем първи. Що сме велики. Когато изброените римски числа не е голямо. Не е ли това, бе? Не, бе. Не, бе. Добре, пак сме първи. Още по-добре. Какво е характерно за психичната параноя? Когато година филмът Покахонтас. 1995. Шредер е герой, който е най-големия враг на тенорките нинджа. Периодин с маските завладява Пловдив. Я беше 1995. Yes. Ай сега хора, още една кола. Какъв е Владимир Майстора художник? Военен художник. Извисяваме се много пред червената. Че сме велики. Коя страна е монархия по форма на управление? Русия. Великобритания. Сега пък тя да ни разръщи коли. От изброените е личен фирак. Садам Хюсейн. Действително колко процента вода съдържа мозъка? 5. 80. Много съм. Не хора! Последните видео на морски дизайни са бивни. Моля те. Yes. Но сега пак е тя. Сега ще ме е такова кулата. Който избраните германски отбори никога не е печелил турнира Шампионска лига. Хамбургер. Вердер Бремен. Не, Хамбургер! Добре. Колко смени са да... 3. Хайде хора, печелим. Не, Ники е първи, молят. На кой велик българин са думите? Дела трябват да не думи. Кой нарисува Мона Лиза? Леонардо да Винчи. Фьодин Топов. Разручихме една кула. Ние сме на една кула. Живеем на една кула. Сега ми ще анса. Какъв вид е любимата шапка на Индиана Джонс? Няма как да е бомбе. И това.
продължавам дишам хора. На кой се намира Амазонка? Азия. Не! Амазонка не е ли Азия, бе? Не, бе! Не! Каква загуба направихме тук, хора? Но май сме на второ място. Или на последно. Не, второ. Интересна игра. Как? О, четвърти сме. Четвърти сме, хора. Много малко точки. 497. Сега си видим въпроси. Отговори общо. Верни отговори 8. 6 не сме. Отговори 11. 7 сме финали. Другите не. И това беше, хора. 11 лева. От другата игра сигурно ще станем 12. Ти си в лигата на вярващите. Аз съм вярващ. Добре, хора. Едно този клип да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк. Както казах, кажете на приятели да се абонират за мене. Ако искате да видите влог на футбол. И ми кажете кои игри да играя долу в коментарите. И от Ники МБ